това видео ще ви разкажа за условията за отглеждане на присадника и подложката при технологията за присаждане на дини. Преди да започнете засяването на семената, е важно да направите правилен избор на субстрата. Много е важно субстратът да е стерилен и обеззаразен, за да се избегнат проблеми в следващите етапи от растежа на растенията. Освен това, субстратът трябва да е с оптимално pH от 6 до 7 и с фина структура. Важно е да позволява добра аерация и да има добра, но не прекомерна, влагозадържаща способност. След като сте избрали и подготвили субстратът, започва и засяването на семената на присадника и подложката. Важно е да се отбележи, че при зимни условия присадникът се сее 5 дни преди подложката заради нейното по-бързо развитие. Семената на присадника се сеят на 13 до 15 мм дълбочина в хоризонтално положение. Ако засяването е в периода ноември-април, посевната смес се приготвя с затоплен торф. През този период се използва фин вермикулит за покриване, който позволява достатъчна светлина на растението още при поникване. Препоръчва се напояване с вода с температура от 35 до 40 градуса. При отглеждане на присадникът, нощната температура трябва да се поддържа на ниво от 17 градуса. Дневната температура, в зависимост от осветеността, може да варира от 24 до 28 градуса. Важно е да не се допуска температура над 30 градуса, за да не изтънява стъблото, особено при ниска осветеност. 2-3 дни преди присаждането се завишава торовата норма между 1 и 1,5 пъти. В този етап е важно субстратът да остане сух нощем, за да се избегнат и жълтявания на котиледоните. 2 дни преди присаждането се прилага и защитен пестицид. Ако отглеждате присадника в периода 15 ноември – 15 март, е необходимо допълнително доосветяване с натриеви лампи с мощност 400-600 Вт или с диодни агролампи. При стабилни климатични условия с нормална слънчева светлина, допълнителното доосветяване започва сутрин преди изгрев за час и половина до 2 часа и продължава след изгрев до 1 час. Вечер допълнителното доосветяване започва след зален слънце с продължителност 2 часа. При условия на плътна облачност, допълнителното доосветяване продължава през целия ден, като започва 2 часа преди изгрев и продължава до 1 час след залез. През този период от годината едно приложение на растежен регулатор е достатъчно. Това са основните елементи и етапи при отглеждането на присадника. При отглеждане на подложката, семената се засяват на 15 мм дълбочина, отново в хоризонтално положение. Ако засяването е в периода ноември-април, също се прилага фин вермикулит за покриване. При отглеждане на подложката, нощната температура в помещението трябва да се поддържа на ниво от 15 градуса. Важен етап от отглеждането на подложката е регулирането на растежа, за да се постигне необходимата височина на хипокотила при присаждането. Съществуват някои основни средства за регулиране на растежа. Чрез засенчване, като лятото се прилагат от 60 до 80%, а през зимата от 30 до 50%. Чрез увеличаване на вечерната температура 2-3 градуса над препоръчените 15. Чрез завишаване на торовите норми и може да се използва късно или ограничено прилагане на растежен регулатор. 2-3 дни преди присаждането се препоръчва и напояване на подложките. Препоръчително е да се направят две приложения с калиев нитрат или две приложения високи торови норми. Когато всички подложки поникнат, се прилага широкоспектърен пестицид срещу брашна стъмана. 2-3 дни преди присаждането се прави още едно приложение на пестицид. Важен елемент от отглеждането на подложката е използването на серен изпарител на 100-150 квадратни метра. Пуска се за 2 часа и половина всяка вечер с изключени вентилатори. След отглеждането на присадника и подложката, може да преминете и към етапа на присаждането им. В следващия епизод вижте технологията за присаждане. За повече информация посетете Syngenta.bg.